Днес ки пичуваш, ще си говорим за overclock. Или това, този скил, това ability във ваш инвентар, което автоматично ви прави по-добър билдър, качвате 15 лева, вече всеки един сервиз въиска, ставате световно известни, поставяте рекорди, печелите милиони. Това не е така, но няма значение, вие явно така си мислите. Спокойно, днес ще си говорим за overclock на 390-ката, тъй като тя ми беше под ръка и с нея си поиграх малко повече в последно време. И по-точно с нейния 450 ватов, както и трябва да го разберете това, BIOS. Разбира се, картата идва с 380 ватов BIOS, ако не се лъжа по дефолт, но можете да си свалите 450 ватовия от сайта на EVGA, специално за Fordown 7-та и да си го префлашнете, има инструкция, работи, глупости, да. Ако не знаете как става, по-хубаво не се занимавайте, защото ще усъвете нещо и ще стане много кофти за вас и вашата карта. Следователно, какво означава overclock и по-точно на видеокарта? Вие на практика, представете, че имате два коня и почвате да ги шибате с камчик, за да вървят по-бързо. Аз поне така мога да ви го обясня. Или имате една печка и едва ли не ръгате малко повече въглища, отколко тя може да поеме. Като същевременно се очаква да ви се дигне производителността на обекта, който е overclockът, било то дали е процесор, RAM, памет, видеокарта, чипсет, дори може да си overclockнете чипсета, колкото и да е странно и така нататък. Сега, много пъти съм ви казал, че е смисъл от overclock на Ryzen. Няма поради факта, че съществува Ryzen Master или както там... Нали Ryzen Master, виж това, да, сета, приложението на Ryzen, което е One Click OS, то реално натискате едно копче и ви клоква процесора доколкото може. С видеокартите обаче имаме нещо подобно, което не е чрез софтуер, а е чрез една първична система, която Nvidia и AMD съответно си вкарват в техните карти. Просто толкова много системи се навалиха в последно време, че шах с пешката. Но общо взето, когато тази система е следната, когато картата ви е с ниска температура, има достатъчно ток, тя ще повиши своя клок на ядрото повече от това, за което го е ритнал производителя. Разбира се, трябва да се спазни условията да е в сравнително ниска температурата, според това, нали, каква е вашата карта, и да има ток. В случая това, пак казваме, една от най-даядените карти на пазара, 3 Power конектора по 8 пина, имате, пак казвам, оптимизиран BIOS, който е специално за overclock. Имате и вентилатори, които, между другото, въпреки че вървяха на 80% през повечето тестовете, пак останаха сравнително тихи, за което евала, отново твърждавам, че EVGA правят едни от най-добрите вентилатори за видеокарти на пазара. И преди да сме продължили, пичове, искам да ви напомня, че в сайта на CDK Offers вие можете да намерите всякакви оферти на Windows Office пакети и игри с код. Сетри получавате код на всички игри, които вече са така или иначе супер намалени. И вие не получавате още по-голямо намаление. Намалението става брутално и помагате на нас и канала ни, какво повече мога да искате. А с код C25 получавате 25% намаление на ключове за Windows Office пакети и така нататък. Все неща, които ни трябват за нашето ежедневие, особено ако правим графики, като за тая прекрасна видеокарта, нейната кожа Umbrella. И разбрахте какво имам предвид. Та, благодаря на CDK Offers, че ни предоставяха възможността ние да правим контента, който толкова много харесва. Що се отнася до методите, които тествахме? Първоначално, ви най-вероятно сте видяли тестовете от предишното ни видео, които са на стокови настройки на картата. Ако не, ще има линк долу в описанието или ще го намерите някъде в канала, където тествахме цялата 307 на EVGA. Та, първото нещо, което направихме, е да превключим BIOS-а на OC версията. Как става това? Имате малко бутонче, което бутате в ляво. След това направихме един тест само с BIOS-а. Не съм пипал Power Limit, не съм пипал нищо друго, само с новия BIOS. Тествахме, разбира се, на Superposition, не на игри. Ще ви обясня малко по-късно видеото, защо не съм тествал на игри. В Superposition с OC BIOS-а успяхме да направим скор от 12797, като Core Clock-а се държеше между 18750 и 18090. Меморито не се вдигна, то седеше на 7502 и 2 МГц, мисля, че това беше стоковата му частота, стоеше на стоковата частота, температурата беше 72 градуса, average FPS-а беше 96, на минималния 74. Вентилаторите се въртяха на 78%. Това отново казвам е без абсолютно никаква намеса от моя страна, като спочвам, че бутнах едно копченце наляво. Вторият тест, който направих, е с вдигане софтуерно на Power Limit-а на картата през MSI Afterburner. Това е програмата, която аз използвам. EVGA си имат Extreme Clock Utility или както там го наричат. Няма голямо значение коя програма ползвате. Аз също си имат и... Общо взето всяка една фирма си има
собствен софтуер вече. Аз съм най-запознат с този NMS и ми е най-удобен за работа. Като вдигнах само Power Limit-а без абсолютно никакви ръчни колкове от моя страна, постигнахме резултат от 12824. Както забелязвате, това е едни 50 точки отгоре на това, което беше предишният резултат. Кола колка се държеше на 18090, температурите станаха 76 градуса, 4 градуса нагоре, това е нормално, нека преди, че дърпаме повече ток. Вентилаторите се въртяха на 81%, average FPS-а беше 96, минималния 74. FPS-а тук не се промени, дигнахме някакви минимални точки, които са абсолютно без значение. И общо взето, в този момент се задаваме въпроса, има ли смисъл? Ще ви кажа, почнах малко да разбазиквам картата и най-лекия оверклок, който направих, беше с 115 МГц на ядрото и 225 МГц на паметта. В случая постигнахме резултат от 13164. Както виждате, тук сме едни 200-300 точки нагоре. Колко се държеше на 1950 МГц, което е значително повече от това, което беше преди. Меморито, т.е. паметта се държеше на 10 ГГц, т.е. на 10026 МГц. Температурите бяха 75 градуса, вентилаторите се въртяха на 80% и average FPS скочи с 2 фрейма, което е... 2 фрейма, брат, смисъл. Отново създаваме въпроса, има ли смисъл? Не. Затова малко по-късно, въпросът не е има ли смисъл, въпросът е докъде може да стигнем в случая. За смисъл ще си говорим после. Когато най... как да кажа... тежкия стабилен клок, който успях да докараме с 2035 МГц на ядрото и 325 МГц на паметта. В случая изкарахме резултат от 13624, който е 500 точки над предишния резултат. Тук ядрото се държеше над 2 ГГц и по-точно 2070 МГц на ядро, което е доста впечатляващо, ме ти преди, че това е 3090-ка. Паметта се държеше на 10076 МГц, температурите отново бяха 75 градуса, което ме изненада и вентилаторите си седяха на 80%. Тоест тук нямаме пеналти в градусите за сметка на по-високия клок, който е едва ли не почти два пъти на предишния. Average FPS тук стана 101, а минималния 80. Съответно имаме, нали, грубо казано, от чистия OS мод до максималния клок, който успях аз да постигна, имаме едни 7% improvement. Което на някои са 7%, ми хубава 7% в CS-а, примерно едни 20-30 кадра, нали така? Ми, не, това не работи по този начин. Синтетичните тестове, както знаете, са нещо, което е много лъжливо и са синтетични. Защото ви, да, валите някакъв резултат, да, влизате в някаква ранглиста, да, валите някакви рекорди, примерно. Обаче в гейминга и в workload това нещо специално с видеокартите не се отразява по никакъв начин. Поне качването на клока, закупането има там други схеми, които се правят, но тях няма да ги разкажа, защото сте още много малки, за да знаете такива неща. Ако не можете да ги научите сами, отново казвам, не се занимавайте с такива неща. Има ли смисъл от оверклок? Не. Няма смисъл от оверклок на видеокарти, поне не и на тези видеокарти, тъй като те си идват доста наклокани от самия производител. Няма да видите кой знае каква разлика, дори бих казал, че няма да видите абсолютно никаква разлика. А що се отнася до това, дали реално се убивате картата, като е клокнете, брат, между 72 и 75 градуса има разлика от 3 градуса, което е нищо и е, как да кажа, още един човек в стаята разстояние. Защото ако, реално, ако викнеш някой приятел да седи да те гледа как играеш, той само докато диша мои тия 3 градуса да скочат. Това е пълен bullshit и in margin of error, както се казва. Сега, факт, има някои много специфични случаи, в които ти си затворен в мазето на баба си, братле, защото нямаш живот и в мазето е 75 градуса и е по-намазната сауна и ти си докарал той топич и то държи някакви си скромни 95 градуса. Да, нормално е тогава да деградира. Затова не си слагайте компютрите върху парното, не си ги дръжте на земята, имайте добър airflow в кутията и се грижете за вашите части. Що се отнася до специално EVGA Foldalin серията, според мен са достатъчно наядени, както си идват от производителя, няма нужда от оверклок. Ако искате да видите тестове на тези видеокарти, цялата серия, включително 3090, 3080, 3070, можете да го направите в видеото долу в описанието или последното видео в канала, както, нали, искате. Честно казано, това е видео, което от много време искам да направя, защото има някои ентусиасти сред вас, които казват, аз сега съм се наклокал картата, братле, 30% перформанса нагоре, 30% на бабата и шортите, братле, тия 30% си ги написал в пяска и се изчезнали, като е минала една вълна. Приключваме с филма с 30%, това е пълна глупост, Слави, за тебе говоря.
разлика между клок на процесор и клок на видеокарта, да, има, усеща се в доста случаи и клока на, оверклока на процесора най-често се ползва, когато имате bottleneck от него и искате малко да го лифтнете. Това обаче е все по-рядко срещано, тъй като и интелските процесори да са с много висок turbo boost и Ryzen-ите пък са доста неподатливи към overclock, поне последните две генерации, които са излезли на пазара. Така че, пичове, конклюжен е, не си клоквайте картите, защото няма смисъл, освен ако не поставяте рекорди и не сте заребени маняци. Все пак това е enthusiast grade shit. Не бих казал, че average user или средностатистическия потребител би имал нужда от overclock на неговата видеокарта. Пак ако ви сте ентусиасти, четете по форумите, явате в нашия Discord сервер, там има хора, с които също клокват. Грозданката е един от тях. Има хора, които се занимават с това нещо и е ентусиазъм, нищо повече. Защото в България, за да поставим някакви рекорди, ние трябва да имаме достъп до хардуер, до който никой няма достъп, освен хората, които си плащат изключително много пари или вече са поставили някакви рекорди. Вече раздаваха кингпин. Еми да, вече няма и кингпин карти, така че някой остане. Пичове, ако това видео ви е харесало, може да отдавате един лайк, ако не отдавате един дизлайк или каквото много обичате да правите. Оставете едно коментарче долу, вие какво смятате за overclock, има ли смисъл от него и видели ли сте колко или нещо през живота си. И сега някой ще каже си клокна голфа, че после го. Дига 250 по магистралата, като нивата ме го обръща. Горе долу така случват нещата в нашето дисфункционално семейство, може да заповядате в нашия Discord сервер, отново казвам, или може да станете пак наш член, когато където там, нали, подкрепите нас и канала ни. Абсолютно директно и безпристрастно ставате членове на, на нашия вътрешен кръг от сектанти. Разбира се, ако това не е вашето нещо, абонамент е напълно достатъчен за нас и дълбоко го оценяваме. Благодаря, че гледахте това видео, пичове, аз бях Ванката от Сетъплан. Чао, чао!